външна, не. Възел от външната страна, спрямо стола. Да. Аре! Да. Аре, атака да краща. Абе, изключва, снима половин час ли 20 минути или снима и изключва нещо, не мога да разбера. Може. Дълги клипчета не мога да правя. Ние днеска се намазахме със слънчев защита. То няма никакво слънце. Отляво надясно. Аз трябва да съм отдясно. Да. Само за там. Търси. Първо вкарваш от лявото дротче, след това надясно. И ти трябва да се откажеш отдясно. Така направим и да казваш отляво. Следиш на там. Дясно наляво. Такъв релефер, че да се обиснеш, ще се откажеш от дясната страна. Обери! Еми! Много е красиво. Трябва да подири по нека си си си. Нали е път? Долу ли? Чакай малко. Чакам. Стоп! Малко и отзад се. Пущай! Обери! Стоп! Сядай. Ама сега? Тук малко със следната има схема нещо. Защо? Защото е... Не трябва да е така. През лентата. Само се допират или е през лентата? Не, може да е под лентата, да е такава. През лентата. Има доказателства. Отгоре го сложи над всичко. Това с тази лента много ме обърка. Еми няма друг начин, за съжаление. Да. Аз добре ли е? Да, но добре ми е. Добре ти е? Добре ми е. Една плескавица помогна. Зъби да носим. Едно кафе да ти пратим. Не пия се. Надолу ли? Аре, пускаме че. Една баничка. Влизаме ли? Да, айде. Надолу те спускам, нали? Еми, айде, ходи надолу, ходи ръцете. Седни. Има, не, аз не го така не го усещам. Айде. О, Мел, много едно си. Майките. Някой да снима Мел на върха. Давай! Сега взимай при. Боже! Прем. Да. От Марина. Айде, и мини от дясната страна на въжето. На основното въже. Да. Ама трябва да седнеш. Седни, пусни ръцете, защото не те усещаш. А ти си катерил, стоп!
Това да отидем там да му изпием пиенето. Матето. И него. Според мен след малко тук също. Да, бих катерил на музиката след малко. Да, аз трябва да изволя долу, след това трябва да изволя другия. Не води кой беше след мен тук? Чакай ме малко, чакай. Ай, иде сега. То стане се. Пак селото ли беше? Само за пък пожавите, значи има проблем. Виждал съм, защото при вас ще Не пред нея. не пред нея, не виждаш. То също е другия възел. Контролен. Той може да е само той се развива. Ще остане дори да си я сгрешил, дори да направиш другата с свободния край, който е отдолу, пак не може да се разплете. При були може, були на приплътка, ако не е достатъчен на свободния край и не си направил контролен възел, були не изисква задължително контролен възел. Не е 10 см край свободен. Няма предимство. Добре, топницата няма предимство. По-лесно се развързва, да. По-лесно се развързва след това, защото топницата много се натоварва при падане. Були не е топ възел за камаки и за тегляне на кола. Снимайте ме, как се тегляне на колата трябва око и ключи там. За стопани, за зайца, за мечки. Наледено катерене с булин се прави. За да пускам. Аз не ви как чак се каче и после вече може да се На леда. То е за ръзане на двата края. Да, може да. Все пак живеем в една центрична вселена. Женцето, булин. Нали, примерно, ако си начинаеш, може да бъркаш прибулина, той трябва да направи контролни. За това, за... Там някакви такива подробности. Единствено, че по-лесно се развързва след падане. Аз доволно. Това не е... Това не звучи като сериозно преди. Беше единствено. Да, ти вече си спасена. Красиво. Стой там идвам. Ако искаме да ме фана на Авалон да се броим, един бърз не успех да направим. Я знам какво ще пръсти. Мога да кажа много преди.
Но по принцип аз лично осигурявам се костюма. Защото ако един ден катера на алпински, примерно, което при мен е възможно, ако аз не съм чисти и продължителен спорт, там се осигурява с само с костюм. А ако съм свикнала с гри, там няма да се справя с костюм. Може ли някой да ни коли с една пластина? Ето, това е. Само слагам галошките идвам. Снима ли? Снима. Ще не го спираш това направи да ги написаш или? Защо само спирам? Не снимам 15-20 Някаква настройка явно има. За максимално BEM или нещо. Широк ли обектив? Много стабилен през цялото време. Където стъпи и залепва. Ето това место плана. Да. И се така се разбравам платформа. Ако не сме тук трябва да загрявам вече. Просто трябва... Снимай всеки наред. Горе да снимай, да имаме после почне на терена. Давай, не долу! Оставим го в теру, Но щом си стабилен си в баланс, най-важното нещо е не точно се взираш в най-големите стъпки, а да усещаш тялото си стабилно, че като ако я гледа, тя много зависеше през цялото време, ще си вярваше както те виждаш. Просто... Там даже ако завали тебе не ясно. Трябва така да катериш, че... Не, че трябва. Добре, аз съм такъв, аз съм много прецизен катерач. Аз ако не съм стабилна, не обичам... Това не означава, че не поемам рискове. Разбираш? Не. Трябва да знаеш, че като си пуснеш ръката, няма паднеш. Виж, а не е така да се клатушка. Вели, нали, точно това беше, може би, като пример. Вереца само се клатушкаше. Това е нестабилно, но пък е смела. Още има много неща, които се компенсират. Тя е много смела и малко безумна.
Да, рискова. Тя даже може да включи системно движение, може да падне неправилно, ама тя си го Добър момент да се консултира. Не стъпваш на най-хоризонталното място. Или вътре. Да, и да го натискаш. Освен това, когато имаш странична стъпка, също е много странно. Ако имаш такава. Зависи на къде е движението. Той прави всяка... Прямо земята, физически трябва да е перпендикулярно. Да, най-добре. Обери! Колко тя си върши на топа? Защото всички няма да знаят. Кой е наред? Кой е последен? Най-главно е последен. Има ли някой на спекулациите след? Добре, хайде. Аз Добре. Това е сол. Мишо, Аз съм направен с жени на 66 кг. И трябва да го усетиш. И ние точно това в залата понякога преподаваме. ти как ги поддържаш тези килограми? Трябва да има пояснение. Режим на хранене, без да се насилва. Защото човека стъпва на външен борт. И това е тук. Там няма външния борт пак е горе-долу, а и тук. Стъпва се на първи, втори, Аз искам да мина централно, не искам отляво да е чакам. Реално зимата бяха слабно. Ами, от лузърския вариант. Не, лудърски вариант е. Има старт финал. Той се направи по-насно. Ясно наляво, нали? знаеш, че Мисля, че вече никой не чака. да ти клесне. Клесването на стъпки е признак, че не се стъпи. Да. Ай. Бети, снимай светло горе. Снимай светло горе. Примката, светло! Примката! Сядай! Не мога! Виж го възел къде е. Да. Обратно. Мъка! Не, от към тебе. Готов, Петра! Пушки! Да. А? Какво? Да, пуснато. Добре. Добре. Това не възва, бе. Кой? Добре. Не ми тапай. Не, май няма. Някой има ли за този маршрут?
Трябва да се изправиш, за да се хванеш някой. Хубаво стъпваш, намери стъпка. Това е. Айде, изправи го левия крак и хващаш горе. Нещо имаш и захващаш. Да. Стъпваш и сега можеш да включиш. Примка. Така. Да. Готово, спасен. Бюро по опитване и анализ. Не го знам това маршрути. Това е най-якото. Да не знаеш. Защото не знам как да се сложи пуската. Всеки знаеш, ще се справиш. Отдясно е по-добре според мен, защото не ти е ясно. Но тири се. Браво! Супер! Да, точно така. Държаваш тялото и оттам можеш да включиш примка. Просто беше най-близо. Кой ще да го хване да го осигурява? Него мога да го осигурявам с всички. Само че аз за първ път ще го пробвам качество по-високо. И аз бях 2 метра руси висок, 2 метра високи руси сини очима. 2 метра руси е сериозно. Изправяй се горе на това хладно. Супер! Снимате ли, бе? Сега го снимайте. Аз бях с теб. Аз само ще си Чего? То не е моя, сега ще сложа близко. Стане това. Малко близко, кой ще ти каже? Не, аз не ми трябва вече. Още такова, аз имам още няколко. Да, така, да. Да, точно така. Движи десния крак на коляното. Айде. Ау! Това е читинг. Така. Айде, добре, вече. Това е рогатката, да? Трябва да излезеш нагоре. Трябва да излезеш нагоре и да включиш въжето в рогатката. Виж, огледай го и ще прехвърли го просто. Прехвърли го отгоре. Ама то не трябва да се слага с такова. С карабинет. Не, само го прехвърли. За балон диша може да се користи горе да субат според карабинет. Така ли е?
Аз не виждам, ама... И трябва да си в дясната страна и да не е пресукана. О, не, през цялото. През цялото нещо, през двете рога. Ćemo probamo da uđemo. А, така. И долу. А, така. Точно. То се вижда. Сядай, сядай. Да, супер. А какво иска? Не се разбирам. Какво иска? Смени от дясно на мъжете. Случайно, ако не иска да се включи... Не бе, може да се включи в наша примка. Няма нищо против. Ама ще не, ще не завали това. Казвай ми, аз те слушам, ама трябва да седиш. Седни. Това долу, нали? Седни спокойно, пусти си ръцете. Не те усещам така. Еми, сега ще го... Ма да може да се чувствам първо, да не е. Айде. Вече ти каза някой. Овери! Овери! Yeah, but you will change then our big girls. You can use ours if you want. No? Няма да слизам, освен. Да. Тръгвай! Браво. Ей, съвсем. Въжето, защото става. въжето? Ами не на вълна, мислех на този. Кой иска да те? Благодаря. Шегувам се. Еми как това ще стане? Точно тук се сложи. Като му обери, той ме обра и си говори, всеки се струва обрано. Това беше пореден пример как някакъв маршрут не искам да окачам, защото мисля, че не мога. We can clip one quick draw on right upper carabiner. Yes? We can clip quick draw. Can you? Yeah. Okay. Yeah, no problem. In your carabiner, but upper one, Yes, not to be on the same one with your rope. Okay, yeah, no problem. If the boat is big enough. Then in the boat, yeah. Yeah. I don't know. The boat is big? Yeah. I don't know. If it is ring, we can clip into the ring. Чай, че дозирам да дам. In any case, И аз бих жунал едно.